Здравейте, приятели! Аз съм Жасмина и днес ще си поговорим за секса. Всичко на този свят е енергия и една от най-мощните енергии това е сексуалната енергия. Чрез нея се получават абсолютно чудеса, или ни оправя, или ни разваля. По-миналата година попаднах на една книжка, която беше интересна, но се споменаваше нещо в нея, което ми се стори много старомодно, защото все пак живеем в 21 век. Тази книжка се запечата в съзнанието ми, защото в нея даже не си спомням книгата коя беше, защото аз се прочетох тази информация, не я взех на сериозно и тя така си отмина, така си отиде. Но какво се случи? След това взех да попадам на такива подобни информации и си казаха, може да има нещо вярно. След това научих нещо от Кабала, където и там се споменаваше за сексуалната енергия. Върнах се малко по-назад в дианетиката, в йогата, в NLP процесите и когато съединих целия пазъл заедно, си казаха, това наистина е истина и не се взима на сериозно. Защото, знаете ли какво? За секса има много голяма информация. Но истинската информация, тази, която много ще ни послужи, ако я знаехме и ако можехме да върнем времето назад и я знаехме. Тази информация, която е същинска за секса, средствата за масова информация няма никога да ни кажат. Знаете ли защо? Защото те много добре знаят, че секс е една от най-мощните енергии и тя е като атомна бомба и тя е по-силна от много други енергии. Тя влияе върху всичко, тя влияе върху живота ни, тя ни оправя, тя ни разваля. И това е една голяма бизнес индустрия, където ако хората знаеха истината, нямаше да се продават хапчета, нямаше да се продават презервативи, нямаше да има толкова видео, толкова различни порнографски сайтове. Така, абсолютно няма да се задълбавам за това, защото има толкова информация за пози, за разнообразяване на секса, къде да намерим секс, как да правим секс. Това абсолютно не е темата за деня. Ще ви споделя информация, която е страшна, но която, ако знаете, е безценна. Ние се раждаме със секс. Секса е една от божествените енергии, за която трябва да се знае. Но трябва да се знае как да употребяваме тази свещена енергия, защото тя може да бъде пагубна. Искам да ви споделя информацията, на която попаднах аз преди години и която за първи път не взех на сериозно. Там се казваше, че всеки сексуален акт остава в нас най-малко 7 до 8 години. Това звучи смешно. На мен ми прозвуча смешно, но вече не. Как? Аз ще ви обясня как. Защото аз съм невролингвист и прекалено ми е ясно какво прави емоцията в човешкото тяло. Думите, емоцията, как се обменя всяка една клетка. При сексуален акт се обменят енергии на всякакво ниво. И на емоционално, и на физическо, всяка една клетка. Сексуалната енергия е като атомна бомба в тялото. Абсолютно. И какво става? След като вече сте имали сексуален акт и се разделите с партньора, остават нишки, енергийни нишки, които, как се спомняте, на вас ли се появяват картини, сцени от партньора, какво сте правили, какво се е случвало, мислите за този партньор, защото вие вече сте обменили информация на всякакво ниво. И то е във вашето ДНК. То е заложено. Няма как да се изчисти.
много трудно се изчистват сексуалните връзки. Те остават следа. По принцип, мъжа остава отпечатък в жената. Жената е даваща енергия, но мъжа остава отпечатък. Много науки, защото взех да се задълбочавам в знанията си за сексуалната енергия, как влияе тя върху нас, психологията всъщност за сексуалната енергия. Всеки знае как да прави секс, стига да има чувства, стига да има желание. Това не е rocket science, както се казва. Всеки може да намери такава информация. Но тук има неща, които на нас не ни се казват с причина. Защото, нали знаете, глупав народ лесно се управлява, лесно се прави бизнес, лесно нещата стават по-лесно, когато хората не знаят, отколкото ако знаят. И тези, които знаят, те всъщност и знаят, че много хора не биха повярвали или не биха се задълбочили на тези неща, защото не всеки има възможността да знае, да се научи, да ходи на семинари и така нататък. Аз лично планувам един такъв семинар в близките месеци, защото това е абсолютно нужно да знаем. Ние се появяваме чрез секс, живеем с секс, имаме определен секс, мъжки или женски, раждаме се, даваме секс, приемаме секс и така нататък. Нашите деца се раждат чрез секс и така нататък. Сексуалната енергия е абсолютно много важна. Така, какво се получава, да се върнем малко назад, какво се получава преди един сексуален акт? Партньорите обменят енергия. Значи, вие приемате и обменяте информация на всякакво ниво, и на физическо, емоционално и интелектуално. Ако вие не обичате партньора си, с който правите сексуалния акт, или просто го правите ето така, хубаво се замислете с кого го правите и от кого искате да вземете. Защото вие така или иначе взимате, вие обменяте с кого бихте искали да обмените такава информация. Наскоро започнах да уча и изгледах много, и слушах много лекции, чета много материали за телегонията. Знаете ли какво се е оказало? Телегонията казва, това е наука точно за сексуалната енергия и как влияе сливането на един партньор с друг. Първият полов партньор оказва най-голямо влияние особено върху жената, защото мъжът или момчето остава отпечатъка. Колко е хубаво да знаят нашите деца тази информация. Мъжът остава тази информация и когато се роди първото дете, тук е малко страшно, но трябва да се знае. Първото дете взима от ДНК-то на първия партньор. Върнете се малко в миналото и си помислете на кого приличат децата ви. Ако първият ви партньор е вашия съпруг или постоянен партньор, няма нищо лошо, но първият партньор остава отпечатък и 7-8 години. Това може да се изчисти единствено, ако в човека има много голяма любов към следващия партньор, за да изчисти тази отпечатка. Но въпреки това пак остават. Искам да ви кажа и дианетиката, защото съм учила дианетика и примерно на всякакво ниво в нашата ДНК ние имаме закодирано всяко едно сливане или всяка една информация. Съзнателно, със съзнанието си ние разсъждаваме. Това е аналитично съзнание. Нашето подсъзнание, то записва всяка обменена информация на интелектуално, емоционално или на всякакво ниво. Представете си една записваща лента, която просто записва и всичко става в вас. Вие даже не си давате равносметка какво то записва. Всеки един звук, защото вие сте концентрирани в определена област, но това, което става около вас и особено при емоционален шок или физическа болка или емоционална болка, това подсъзнанието, тази лента, тя записва неща,
за които вие даже не се замислите. Така че аз реших да направя това видео, за да споделя с вас. След няколко месеца ще направя и семинар на тази тема, защото е важно. Това е жизненно важна информация, която и религиите крият от нас, и средствата за масова информация. Те не ни казват какво се получава, но има много науки, които аз предполагам, че всяка една наука, която е свързана с тяло, душа и съзнание, ще го докаже това нещо, защото всяка една наука ни учи, от тези науки ни е научила за сексуалната енергия, малко или много. Но най-много информация и това, което аз затвърждавам и вярвам вече, че е така, и искам да предам на всички свои приятели и да направя семинар точно за това, е как става всичко това. Защото някои неща не могат да се обяснят, ако не се изпитат. Но има процеси, има техники, чрез които това нещо може да се установи. Все едно да ви кажа, все едно да обяснявате на някой какво е да си влюбен. Няма как да знае човек какво е любов, няма как да знае какво е да си влюбен, няма да знае какви са тези тръпки в пеперуди в стомаха, това изтръпване, тази голяма любов, това изживяване. Сексуалната тема е много важна, много важен фактор в нашия живот. Секса не е само удоволствие. Ние сме много повече. Сексуалната енергия е божествена енергия. Но, употребявайки се неправилно, тя остава много жестоки следи в нас. Представете си един човек с толкова много партньори, какво е обменил и какво е останало в него. И ако това отнема 7-8 години, затова хората изпитват главоболие, затова те не могат да си обяснят какво им е. Затова са стресирани, затова са депресирани, затова са неудовлетворени, защото това е обмяна на енергия, на всякакъв тип енергия. Един сексуален контакт е обмяна на всякакво енергийно ниво. Вие знаете, няма какво да ви обяснявам. Това е, което исках да споделя в това видео с вас. Моля ви, коментирайте. Ако имате някакви въпроси, споделете отдолу. Споделете как на вас ви е влияло. Знаете, всеки знае как да летиш, примерно след сексуален контакт, защото си влюбен, защото света е чудесен. Не всеки знае след един сексуален контакт как може да се чувства ужасно ниско, преземен и да са му наранени чувствата и така нататък. И някога не може да си ги обясним тези неща, защо се чувстваме така, но заради сексуалната енергия се чувстваме по много странен начин понякога, по който ние даже не може да си обясним сега, защо казах така, защо постъпих така. Вие не можете да си помогнете, знаете ли, винаги на съзнателно ниво. Знаете ли защо? Защото трябва осъзнаване. Осъзнаването става, когато знаете на подсъзнателно ниво и го осъзнавате и тогава съзнанието ви започва да реагира върху тези неща. Желая ви много любов, бъдете влюбени, никога не правете секс с човек, когато не обичате, защото наистина отпечатъка може да бъде разрушителен като атомна бомба за вашето тяло, душа и съзнание. Всичко хубаво, обичайте, бъдете обичани и до нови срещи. Довиждане от мен.